Здравейте отново! Сега ще се занимаем с оформянето на платката на ризата. След като оформим платката на ризата, ще дойде време и за ръкавите, и за яката на ризата. И така, все още сме на основна конструкция на риза. Надолу от точка В отмерваме 7 см. Отбелязваме буквата П. П идва от платка или от клещи. Вече, кой както иска. Да си го наименова. Наляво точка П ще изчертаем хоризонтала. До пресичане на ръкавна извивка в точка К3. Надолу от точка К3 по самата ръкавна извивка ще отмерим 1,5 см и ще отбележим точка К3'. След което с плавна крива ще съединим точка К3' и правата К3П. Тоест плавна крива, която ще започне от точка К3' и постепенно ще навлезе в правата К3П. И така, готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, значи вече ни е време да започнем с чертежа на ръка. Съгласни? Започваме на нов лист. И започваме този път не с горен ляв ъгъл и не с горен десен ъгъл. С точка, която се намира в горната част на листа, но долу-горе по средата. Някои хора май са учили пропорциониране. Ще отбележим тази точка с А. Надолу точка А ще спуснем вертикала.
Готови ли сме? Ако сме готови, по тази вертикала ще отмерим дължината на ръката. Или това, което разгледахме при предното видеофилм, че тя е 63 см. И ще отбележим точка D. Готови ли сме? И така, нагоре от точка D ще отмерим 5,5 см. И там ще отбележим точка D'. Тоест, запомним, че D' е широчината на маншета на ризата. Затова ние отнемаме тази широчина от общата дължина на ръкава. И така, щом сме готови до тук, сега в ляво и в дясно от точка D изчертаваме хоризонтални линии. Виждате ли, може да използваме за перпендикуляр прекъснатите линии, които ги има върху мащабната линия. Тоест, в ляво и в дясно от точка D хоризонтала. Тази хоризонтала ще определи линията на дължината. Ще се върнем мъничко по-късно на тази хоризонтала. Отиваме отново към точка А. И надолу от точка А отмерваме АГ, което ще ни даде дълбочината на ръкавния овал. И виждаме според описанието, че дълбочината на ръкавния овал е равна на 1/3, за да се види по-добре. Равна е на 1/3 от дължината на ръкавна извивка на ризата. Минус 5 см. Като ръкавна извивка на ризата, това е цялостната дължина на ръкавната извивка. Естествено, без свивката, която е в синьо. Когато се чертае риза в реален размер, директно дължината на ръкавната извивка се измерва от чертежа. В нашия случай ние ще вземем това, което предлагат авторите на методиката. Ще приемем, че те са измерили точно дължината на ръкавна извивка и тя е 51 см. 1/3 от 51 см е 17 см, минус 5 см е 12 см. Т.е. за дълбочината на ръкава или на ръкавния овал получаваме 1/3 от дължината на ръкавна извивка, 17 см минус 5 см, 12 см. Или надолу от точка А, АГ 12 см. Готови ли сме? Щом сме готови, сега през точка Г, наляво и надясно от точката, също ще изчертаем хоризонтала. И
тази хоризонтала е добре да бъде с по-голяма дължина от хоризонталата, която изчертахме през точка D прим. И сега по тази хоризонтала ще трябва да отмерим и ще бъде много интересно отмерването. Широчината на ръкавния овал. Или това е широчина на ръкавен овал, или широчина на ръкава, която ще бъде равна на половината от широчината на ръкавна извивка минус 0,25 см. Половината на ръкавна извивка е 25,5 минус 0,25 и се получава 25,25. Но ето много интересен е начинът, по който ще го измерим. Започваме или от нулата, или от десятката. И погледни за момент. Завъртаме до там, докъдето. Хайде, даже аз ще го покажа с нулата. Погледни за момент. Завъртаме до там, докъдето 25 и 25 или мъничко повече от 25 пресече хоризонталата. Стана ясно, нали? Тук съответно ще отбележим точка G1. Може да се измерим разстоянието между G и G1. При мен се е получило 22 см. И при тебе толкова, нали? Да си го нанесем от другата страна, за да не си играем пак да мерим по същия начин. Там съответно ще сложим точка G2. И така, сега ще съединим точка А с точка G1. И точка А с точка G2. Ще намерим средата на G1. Това бяха 25 см, 25 и 25, значи мъничко повече от 25 см, значи средата ще бъде мъничко повече от 12,5 см. Съответно ще отбележим точка К. Съответно същото разстояние ще отмерим. Но аз ти предлагам да направим ето така. Виждаш ли, слагаме правия ъгъл. Аз не че съм слушал. А, браво! Браво, много харесвам мислещи хора. Браво на теб! Нагоре от точка К ще изчертаем перпендикуляр К
към наклонената права AG1, перпендикуляр с дължина 2 см. И там ще отбележим точка K1. Съответно, средата на AG2 ще я отбележим като точка K2. И сега, точки K, K1 и точка G1 са от страната на ръкава, която ще бъде към задната част на ръкава. А съответно, точка K2 е от страната на ръкава, която е към предната част на ръкава. Сега, погледни как ще направим ръкавния овал. Ръкавният овал ще започне с почти прав участък G2K2, който постепенно ще премине в изпъкнала крива. Като тази изпъкнала крива в най-изпъкналата си част ще се намира на 0,7 см, но около 0,7 см от правата AK2. После ще премине през точка А. Точка А е най-изпъкналото място на кривата. Продължава с изпъкнал участък А, К1. И постепенно между К1 и Г1 този участък от изпъкнал става леко вдлъбнат. За да се улесним живота, може в точка А да направим една миниатюрна хоризонтала. И сега вече да се опитаме да направим всичко това, за което говорих. Погледни. Тук ще направим съвсем леко грубо казано лека вдлъбната крива, която постепенно ще премине в изпъкнала и ще завърша в точка А. Но искам да видиш за момент, щом точка А е най-горе намиращата се крива, най-горе намиращата се точка от кривата на ръкавна извивка, то нито една точка от ръкавен овал не трябва да мине нагоре от точка А. Следователно, кривата от кривката трябва в най-изпъкналата си част да преминава през точка А. Виждаш ли? Хайде да видим сега дали направихме това, което ни интересуваше. Тук се получи едно ъгълче, което сега ще го изчистим. Готови ли сме? Ей, сега ще помогна след мъничко. Искам само да направя и другия участък. Искам само да гледаш и след малко ще помогна. А за другия участък, я да видим, може да използваме ето тази крива. Виждаш ли? Сега постепенно да сменим
интензитета от длъбна, от изпъкнала да стане длъбната. И съвсем лекичко искам да заобля в горната част. Тоест, това ако се налага, ще го гледаш допълнително като видеофилмче. Идвам да помогна. От точка К2 излиза леко длъбната крива. Тук си го направил добре участъка. Браво, браво, браво. Само мъничко леко е излязло над точка А. Готово. И сега вече следва... Кой участък бяхме използвали? Бяхме използвали майче това, да? Тук ще търнем съвсем лекичко. Виждаш ли на този участък? И така, вече може най-ужасното, най-трудното свърши. Вече отиваме към линия на дължината. Където какво имаме? Имаме 30 см, защото имаме 25 см обиколка на китката, плюс две чупки от по 2,5 см, общо 5 см. Тоест имаме по 15 см в ляво и в дясно от точка D'. Днеска съм просто трошачът на графит. Съответно, D'D1 ще бъде 15 см. А също така, D'D2 също см. Така, съединяваме G1 с D1 и продължаваме надолу с 0,7 см. G1, D1, продължаваме с 0,7 см. Там съответно ще отбележим точка D1'. Съответно, ще съединим G2 и D2 и ще продължим с 0,7 см надолу, D2, където пък ще отбележим точка D2'. Ах, какъв красив ръкав. И сега не ни остава нищо друго, освен с една хубава плавна крива. Първо да съединим D2' и D'. После пък със същата крива, само че наобратно, ще съединим D1' с D'.
все по-добре. Виждаш ли тази? Маличко насам да видим. Да, да. Няма проблем. Но е идеално като за пръв път. И така. Ако сме готови до тук, казахме, че имаме две чупки с големина по 2,5 см. Отмерваме 2,5 см. Зад тях, в дясно от тях може да отмерим 1 см и пак 2,5 см. Така вече е по-добре. Браво! 2,5 см, 1 см, после отново 2,5 см. И долу горе по средата между D' и D1 или на 7,5 см ще направим една отметка, нагоре от която в вертикално направление ще обозначим мястото на шлица на ръкава. А шлица на ръкава ще бъде с дължина 10-12 см. До 12 см. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, под ръкава. Ръкава ни вече окончателно е готов. От ръкава ще направим маншета, като маншета ще бъде буквално един правоъгълник с дължина 25 см. Височина 5,5 см. Тези 25 см включват обиколката на китката от 23 см, плюс по 1 см в страни за закупчаване. Колко трябва да са в страни? Моля? В страни колко трябва да са широчината? Широчината е 5,5 см. Средата на тези 5,5 см, значи на 2,75 см се намира мястото на копчето и мястото на елика.
Готови ли сме? Добре. Започваме подготовката с яката. Така. Хайде, ще вземем още едно лище. Нищо, че... Или пък яката ще я построим отдолу на това лище. Защото тя е мъничка, не е голяма. Мъничка, мъничка, все пак си е яка. Ще построим яка с отделно скроено столче. Т.е. отделно ще имаме столче, отделно яка. По-скоро яката може да бъде и с изцяло скроено столче, но не стои толкова добре. И при готовото изделие, и когато е облечено, яката с отделно скроено столче се стои по-добре. Също така от тази конструкция на яката с отделно скроено столче, когато резата е само с яка столче, може директно да се вземе същото столче, което без яката, което в момента ще конструираме. И така, започваме с долен десен ъгъл и отбелязваме точка В. И надясно, извинявам се, не надясно, а наляво, точка В. Изчертаваме хоризонтала. По тази хоризонтала отмерваме 20 см, което е половината от обиколката на врата, половината от обиколката на шията или половината вратна обиколка, която беше 40 см, т.е. в нашия случай B1 ще бъде 20 см. Нагоре от точка В една вертикала. Готови ли сме? Ако сме готови, надясно, хайде ще започнем с... Да. Надясно от точка V1 отмерваме 4 см и отбелязваме точка V1 при... Наляво от V1, 2 см, няма да бъдат 2, в нашия случай ще бъдат 1,5 см, защото нашето прехлупване за закопчаване на ризата беше 1,5, но може да бъде и 2 см. V1, V2, сантиметър и половина. Сме стигнали до тук. Нагоре от точка В отмерваме 0,7 см и отбелязваме точка В прим.
Нагоре от точка В1 също изчертаваме вертикала. Нагоре от точка В2 ще изчертаем вертикала, но тази вертикала няма да бъде вертикала в същинското вертикално направление, перпендикулярна на хоризонталата ВВ2. Това ще бъде леко наклонена линия. Виждаш ли как я начертая? Готови ли сме до тук? Да. И по тази леко наклонена линия отмерваме половин сантиметър. И отбелязваме точка В2 прим. Готови ли сме до тук? Нагоре от точка В1 ще отмерим 3 см. Няма да слагаме точка, но просто тя ще бъде нещо като наша контролна точка. Нагоре от точка В1 прим. Извинявам се. Така. Добре. Нагоре от точка В прим ще отмерим 3 см и там ще отбележим точка С. С в случая идва от столче. Наклонената линия нагоре от точка В2 ще отмерим 2 см и там ще отбележим точка С1. От първата чертичка? Не, не от втората, от В2 прим. Да не бях преди малко да казах В2. Имала съм предвид В2 прим. Нагоре от точка В2 прим. Два сантиметра и отбелязваме точка С1. И сега започваме наляво от точка В1 да си направим една къса спомагателна хоризонтала, която постепенно ще мине в плавна линия. И ето виж какво ще направим. Започваме първо с изпъкнала линия. Спираме някъде до тук. Виждаш ли? Изпъкнала линия. Спираме някъде по средата между В и В1. След което я обръщаме и от изпъкнала тази линия става длъбната. Преминава през
В1 прим. И после съединяваме В1 прим с В2 прим, отново с леко вдлъбната линия. Искаш ли помощ след мъничко? Искам да пробваш. Готови сме. А, добре, брав. Моля? В коя точка трябва да свършва? В точка В2 прим. Аз предлагам тук да направиш още една линия. Виждаш ли? А тази после ще изтриеш. Но на мен това, за което ти казах браво, че по-трудният участък го направи. Браво. Сега погледни. Тук взимаме кривката с изпъкналата част, като в точка С долу-горе се стремим ъгъла да бъде прав. Това даже не е долу-горе, е задължително. И все едно и също свързваме изпъкналата крива с контролната точка нагоре от В1 прим и точка С. Само че вижда къде правим плавната линия. Ето, отново ще повторя. След което направо си взимаме правата линия и съединяваме криволинейния контур с точка С1. Готови ли сте? Малко по-изпъкнала е станала, затова сега ще помогна. Така, готови ли сме? Сега от точка B1 ще изчертаем една наклонена линия, която ще бъде успорена на B2 прим C1. И то не точно от точка B1, а от точката над B1, където долният контур на столчето пресича вертикалът. И там, където тази линия пресича контурът C1, C, ще отбележим точка C1 прим.
готови. Над точка C измерваме 1 см и отбелязваме точка C прим. И сега с плавна крива виж, започваме от C'. Като се стремим кривата да сключва прав ъгъл с вертикалата през цепри, някъде до тук. След което взимаме правата линия и съединяваме точка C1' с криволинейния контур. Готови ли сме? Щом сме готови, от точка C' нагоре, я да видя, искам да преместя мъничко документ, камерата, за да акцентирам точно върху. От точка C' нагоре, отмерваме 3,5 см, т.е. вече имаме столчето. Столчето е на яката е V', C' в средата на столчето, V2', C1 и в буквално мястото на столчето при приклупването за закопчаване и мястото за закопчаване на столчето е, грубо казано, V1, C1'. Нагоре от C' ще отмерим 3,5 см и ще отбележим я. Я идва от яка. Тоест вече имаме оформено столчето на яката. Сега нека да оформим самата яка. И сега наляво от точка А ще изчертаем една, от точка Я ще изчертаем една хоризонтала някъде ето до тук. След което взимаме кривката и с лека извивка нагоре от правата линия ще оформим криволинеен контур. Този контур ще пресече вертикалата през V1 в точка Я1.
Наляво от точка Я1 по контура ще отмерим сантиметър и половина. И там ще сложим точка Я1 прим. Което Я едно прим, го съединяваме с С едно прим и познай. Вече сме абсолютно готови. А само за момент, защото мисля, че има малък проблем с документ камерата, ще да, така вече мисля, че се вижда добре. Ще посоча яката. Ще я покажа маничко по-нависоко. И благодаря за вниманието!